Тази вечер от 18 в Алтернативата със Светла Петрова. Популярният интернет-аналитик Пламен Пасков за тестовете, ваксините и странностите на вируса. След леглата свършиха и лекарствата. Фармацевтът професор Илко Гетов за поредния опасен паник ефект. Нов национален протест на 21 ноември. За организацията и очакванията на инициаторите – икономистът Ивайло Аврамов.